Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. По-топло от обичайното за сезона време ни очаква особено утре, когато ще има повече слънчеви часове. А в началото на новата седмица ще има и температури над 20 градуса. През нощта вятърът ще се ориентира от северо-запад и ще е доумерен, временно силен. Минималните температури ще са в широки граници от 0 до 7 градуса, за София около 1. Утре дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 13 и 18 градуса, по Черноморието от 14 до 16. Ще е предимно слънчево с повече облаци преди обяд в планините и в Източна България. Вятърът от северо-запад постепенно ще отслабва и до вечерта в повечето райони ще стихне. В планините утре ще духа умерен по високите и открити части и временно силен северо-западен вятър, който след обяд ще отслабне и ще се ориентира от запад. Преди обяд и ще има повече облаци, но след обяд ще бъде предимно слънчево. Максималната температура в Пампорово около 8 градуса, в Боровец около 9, а в Банско 14. По най-високите върхове плюс 1, плюс 2 градуса. Днес в по-голямата част от Европа ще се задържи под обичайното за сезона. В много райони ще бъде облачно, на места с валежи от дъжд. Сняг ще вали на Скандинавския полуостров и в Европейска Русия, както и в северните части от Балканите, но в по-голямата част от полуострова ще бъде слънчево. У нас след слънчевото време в събота, в неделя на места е възможно слабо да превали, а температурите слабо и временно ще се понижат. В началото на новата седмица обаче се очаква съществено затопляне и във вторник ще има стойности над 20 градуса. След това рязка промяна във времето, бързо понижение на температурите и валежи от дъжд, които ще преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятна вечер!